на първия ден на кариерата в Медицинския университет София. Това е първо наше подобно мероприятие. Много се радвам, че първо имаме посещение от толкова много колеги. Надявам се това да стане една практика в нашия университет. Така сме го замислили 2 пъти годишно да провеждаме такива срещи. И от друга страна благодаря и на фирмите, които се отзоваха на тази наша първа проява. С няколко думи ще ви запозная с дейността на Центъра за кариерно развитие към Медицинския университет, за който сигурно не знаете, че съществува, сега да го знаете. Медицинския университет в София е първия от медицинските университети в страната, който започна изграждането на такъв център за кариерно развитие. Целта му е на този център да бъде един инструмент, който да спомогне за преодоляване на бариерите в комуникацията между академичните среди, студентите и бизнеса. Идеята е да работи за пълноценната професионална реализация и кариерно развитие на студентите и младите специалисти. Тук искам да кажа, че много ваши колеги, току-що завършили дипломанти, ползват нашите услуги. Да помага на всички вас да поставят, планират и постигат цели в кариерния план. Една от основните функции на кариерния център е ефективното партниране на университета с работодателите, с които сега ще имате след малко възможност вие директно да си говорите, с оглед те да подпомогнат процесите на подбор на студентите за стажантски позиции за работни места. Основната цел на нашия център е откриването на правилна позиция за всеки кандидат и обратно правилния кандидат за всяка позиция. Всички услуги, които извършва кариерния център, са абсолютно безплатни за студенти и нашите възпитаници, лекари. С активната подкрепа на ръководството на Медицинския университет, новото ръководство и лично на ректора на университета, професор доктор Ваньо Митев, за един сравнително кратък период, няколко месеца, кариерният център осъществи следните дейности, които си позволя да ви ги прочета накратко. Проведе съвместно с главния секретар на Медицинския университет доцент Алексеев, проведе среща с представители на Агенция по заетостта в Република България и ЕОРЕС, това е Европейската агенция по заетостта, която има представителство в България, с тази подобна агенция в Германия. От тях получихме предложения, които качихме на нашия сайт и разлепихме обяви, за работа в 4 свободни работни места в католически клиники в Северен Рейн. Работим съвместно и с най-новия портал за работа JobSpace. Тях също няма да ги представям, те също са тук, те ще си кажат. Чрез тях обявихме места за работа в аптеки, за един фармацевт и за помощник фармацевт, вакантни места за стоматологична сестра, зъботехници и санитари към дентален център в София, които имаме информация от фирмата, че са заети от наши кадри. В Центъра за кариерно развитие в момента са регистрирани 300 наши студенти и дипломанти. За да се регистрирате в Центъра, трябва да си изпратите на електронния адрес, вашия електронен адрес, за да може по някакъв начин да комуникираме и да ви пращаме информация за свободните места. Водейки се от идеята добра кариера, добър живот, наша основна цел в по-далечен план на Медицинския университет и на неговия кариерен център е да проследи развитието на нашите кадри, в професионалната им реализация. И ако можем да им помогнем по някакъв начин, да им помогнем. Още един път искам да благодаря на всички фирми, да не ги изброявам да пусна някой, които уважиха нашето събитие. На Фондация Бизнеса в образованието, не виждам тяхната представителка тук, която ни оказаха доста добра логистична подкрепа.